Днес ще ви покажем една от малкото бюджетни камери, които реално си заслужават. А именно, ето тази камера на TVT. Кутията е стандартна, а вътре имаме всичко необходимо. А този модел е с интелигентни функции и 2 мегапикселова резолюция. Камерата е от така нареченият Bullet тип. Здрава, с метален корпус, IP67 защита, с обектив от 2,8 мм, дава широк ъгъл и е напълно подходяща за дворове, входове, паркоместа. А най-голямото й предимство – Full Color нощно виждане. С вградени LED светлини, които й позволяват да записват цветно, дори при пълен мрак. А тук виждате много по-ясно дрехи, лица, цветове, много по-добро разпознаване. Също така поддържа и захранване и пренос на видео чрез един кабел. Камерата има интелигентни функции, като засичане на движение, пресичане на виртуална линия и навлизане в зона. Още една малка, но стабилна стъпка към по-сигурен дом. Откри още решения за сигурност на нашия сайт safewaybg.com.